И здравейте хора от моя YouTube. В днешното видео, както виждате, аз не съм аз, тук съм в Minecraft, на моя телефон, безплатната версия, защото ме мърси да плащам. Така, здравейте на всички. Сега ще правя тур на моето село. Така, започваме като видим входа. Тук е оградата на боговете. И сега четете. Добре дошли в село град комплекс Янково. Това е нашата ограда против нападение от неприятели. Тук ще видите нашите ферми, рибарски местности, не обръщайте внимание на грешката, и нашето кметство. Окей, сега другото. Здравейте отново, това тук е нашето разпореждане. Тук основен главнокомандващ е Георги Янков, още познат като Янчо, което разбирате съм аз, на който е канала. При желание за разглеждане и с областта, моля звънете на една от камбаните. Окей. Чупих ви ушите. Секунда. Добре, така. Сега влизаме и първото, което виждаме, е нашето кметство. Добре, така. Да ви разведа в него. Ще намаля още звука. Тук имаме брони. И тези хора са почнали да фащат ръжда. И всичко е уникално. Между другото, този свят не е онлайн, така че за съжаление не мога да играя с други хора. И това е тавана на кончерта на наблюдателницата, където виждаме високата къща. Това е... Тук трябва да има хора. И... нещо. Добре, сега да слезем обратно. Да ви разведа с останалата част на, ще да кажа, апартамента, но моя Майнкрафт свят. Откъде се слеза тази къща, строях 2 дена. В истинския живот. Окей, айде сега, влез излез. Това е къща на вирижерите. Тук има изключително много легла. Ето виждате леглата, червените. Тук е нашия птичарник. Тук имаме бели пилета, такива пилета, сиви пилета и всички пилета. Да. Добре, следващото нещо са нашите други ферми. Тук имаме зайци, овце са селени. Такива. Тук е празно. Свине, не, тук е смесено с всичко. И кравички. Така, дойде ред на нашето рибарско селище. Егина и гутата, не ги обръщате внимание са във водата. Тук имаме нашия кей. Секунда, ето тук е нашия кей, има лодки. И преди да ви покажа най-хубавата част от всичко, е време да ви покажа нашия фар. Представете си, че тук през леда идва редобур, един такъв голям истински кораб, разтакова леда и намира селцето. Добре, най-хубавото е в тази дългата сграда, която аз сам построих. И ще видите какво е. Много ще ви хареса. Секунда да падна. Нашата ора си спът. Няма да разня. Откъде се влизаше? Махни се. Падни, не умирай. Най-хубавото тук е... Този не ми харесва. Че има всякакви наутилуси, риби, долен аквариум, от който мога да гледате за всичко. И така, секунда да не убия някой. И също има неща отгоре, още такива, и може да наблюдавате. То нищо не може да наблюдавате, но да си кажем, че може. Как се слиза? Това чисто аз го построих. Бях изоставил проекта за известно време, но пак го завърнах. Това тук, ето това, е най-якото. Това е ковачницата. Ето виждате какви напомпани олигофрения пазят. Така, тук имаме всякакви хора с брондажи. Нали, виждате печки, мечки. Това е най-напомпания. И така. На мен лично ми харесва и то с тази сопа, защото мога да набие и като силендър. Извинявам се пак за кадрите, в смисъл
че няма много високо такова, но това е защото и записваме от телефона и всичко. Така, това са моите ферми, това е конюшната, която има само всичко. Има всичко, преди нямаше такива други животни, но така. Ти какво гледаш, бе? Мокни. И тук имаме ферма за тиквички. Така, други ферми, те за тиквички има. Има берита, те са много вкусни. Имаме тес. Ето ги на тук. Имаме за пшеница за хлеб. Имаме това са моркови. Ето тук имаме картофи. Окей. И ако се чуете какво има в тази тъпа железна клетка, това са тези неблагодарни олигофрени. Мога ли да бия? Не мога. Които не е че опитали да нападат на нашето село, но си представете, че се опитали. И съм ги затворил тук, те са военнопленници. И така има тук разни къщички, тая наблюдателница много трудно направих пътчето. И нещо друго да видим интересно. Някакъв друг кадър може би. Измислих, ще ви направя кадър и с по-високо, за да видите мащаба на целия ви проект. И това, че наистина много дълго време съм го строял и че не съм се занимавал с глупости. Така, още високо. Така даже не се вижда. И тук на всичко, формата, аз не знам на кой да помня, но го направих за една вечер цялата тая ограда. То по-скоро е стена. Нали? Това разтапянето на съответния сняг е защото съм сложил фенери, за да не се спалняват глупости. И друго, което ще ви покажа, е, че има спалнери на такива, първо на Iron големи. Ако не знаете, това са уния на помпаните, сивите. Секунда да намеря един. Ето ги на, те са много. И те вилизи ще ги правят. И също могат да ги спалвате и атакуват тея. Тея са обратното на вилизите, те са лоши. И също да ви покажа друг интересен метод, който исках да направя. Той беше с такива стрелци, които са за нас, като снежните човеци. Вижте ги. Той ги стреля. Той ги стреля и не му дава да таковат. Виждате ли? Това не исках да го направя, но знаех, че ще се самоубият тези. И така, общо взето, това е целият ни работа, която е измислена. И между другото, може да видите моят скин. Той преди беше персонализиран, но явно не се е запазил и така. И затова просто е скин на Алекс. Преди го направих като момчешки. Както виждате, имам бутуши големи такива кожени, за да не би стоял на кръчката. Панталон черен, за да не се насирам. И това е моята златна, да се престорим, че е корона, която е, защото аз съм Георгианков, който е краля на тази местност. Секунда. Ето така. Ето е мен. Аз съм страхотен. Да. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, го харесайте. Ако не ви е харесало, то пак го харесайте. Коментирайте. Бъра и да знаете, тук много се потрудих за да го направя. До виждане и до скоро. Завършим с кадър на моя фар, който ще да кажа, че е прекрасен, но малко прилича на някаква буца. Добре, хайде, чао. Вижте ледника.